Вечерта къщите се отрупват с високи кълпаци от сняг. През прозорците блещукат светлинки. Никой не може да спи спокойно, защото знае, утре е бъдни вечер, а след това идва и Рождество Христово. Днес е последният ден от коледните пости. На трапезата трябва да има всичко онова, което се ражда на земята. Ястията са символ на плодородието. Има старо поверие, според което на трапезата преди коледната вечер трябва да се сложи всичко онова, което се произвежда в родния край. На масата трябва да цари изобилие, защото ако не посрещнем с изобилие настъпващата година, тя няма да е щедра към нас. Чрез хляба, който се слага на трапезата, се споменава с добро отминаващата година, за да посрещнем с чиста душа новата. Хлябът е божество. Пред хляба лоша дума не се изрича. Целият живот на българина е свързан с него. Хляб се меси за новородено дете, с хляб се посреща младото семейство, с хляба се празнува. Без хляб няма живот. Хората знаят, има ли хляб, има благополучие, има плодовитост, има здраве. Ето защо най-светлите празници народът ни посреща с хляб. Нощта преди Коледа е най-дългата и най-светлата. Според християнските вярвания, в тази нощ се е родил Спасителят на човечеството. Идването му на този свят във Витлеемската пещера било съпроводено с ангелски песни, които славили мира и спокойствието на земята. Това е нощта на семейството. По стародавна традиция, в тази нощ коледари обхождат домовете на хората, пеят коледарски песни от врата на врата, изричат благопожелания за здраве и благополучие на всички. Да сте живи, да сте здрави. Аз сега да пинем за здраве. Ехе! Събрали се събор, дружина! Да вървим! Цял град да преминем! Да е мирна, здрава и щастлива новата година! Кажете, дружина, да бъде! Да бъде!